а, вдъхновен от колегата Нарада Муни Прабу. Веднъж той даде лекция на този стих и аз го имам лекцията на флашка в колата. Садришам четате свасях практер гянаван апи пракритим янти бутани ниргахким каришати. Превод и пояснение от Шрила Прабхупада ки джае. Дори ученият човек да постъпва съобразно собствената си природа. Не, чакайте сега. Дори ученият човек постъпва съобразно собствената си природа. Защото всеки следва природата, която е придобил от трите гуни. Какво ще постигнеш, ако я потискаш? Да. Тук Арджуна е задал своите въпроси и Кришна му казва, дори ученият човек, който явно, Арджуна не е учен. Както знаем, той е воин, той е кшатрия. Постъпва съобразно собствената си природа. Защото всеки следва природата, която е придобил от трите гуни. Какво ще постигнеш, ако я потискаш? Понеже той му е казал, Арджуна му е казал, че не иска да се бие, казва му, че иска да ходи в гората, като челник. Но Кришна му казва, че това е изкуствено. Това не е за него. И разбира се, цялата Бхагавад Гита е изговорена за наше благо. Тоест, ние сме слушатели на този трансцендентален разговор, за да може това, което Кришна казва на Арджуна, всъщност той го казва, чрез него на нас. Или поне на тези, които ще се опитат да се интересуват от Кришна. Пояснение. Докато човек не е на трансценденталното равнище на Кришна съзнание, не може да се освободи от влиянието на материалните гуни. Както се потвърждава в 7 глава, 7.14. Ето защо и най-високо образованият на материално ниво не може да се измъкне от оплитането на Мая само с помощта на теоретично знание или чрез разграничаване на душата от тялото. Тук Прабхупада има предвид теоретично знание гяна или чрез разграничаване на душата от тялото, йога, мистичната медитация. Има много така наречени спиритуалисти, които външно вземат позата на напреднали в духовната наука, но вътрешно остават изцяло под влияние на съответните гуни на природата, неспособни да ги превъзмогнат. Човек може да е много начетен в академично отношение, но поради продължителния контакт с материалната природа остава неин роб. Кришна съзнание помага на хората да се измъкнат от материалния плен, независимо, че продължават да изпълняват предписаните си задължения във връзка с материалното съществуване. Ето защо, без да е изцяло в Кришна съзнание, Прабхупада казва за втори път в един коментар, човек не трябва да изостави задълженията си. Никой не бива изведнъж да отхвърли предписаните си задължения и по изкуствен начин да стане йога или трансценденталист. По-добре е да не променя положението си и да се опита да постигне Кришна съзнание под ръководството на опитни наставници. Така ще се освободи от ногтите на Мая, илюзорната енергия на Кришна. Това е 333. Много е лесно да го запомним. 333. И само за да видите не един, два стиха след това какво се случва, колко е сериозна тази тема, Кришна казва в 3.3.5: много по-добре е да изпълняваш, макар с грешки,
своите предписани задължения, отколкото безупречно чуждите. По-добре да се провалиш при изпълнението на собствения си дълг, отколкото да изпълняваш задълженията на друг. Защото да следваш чужд път е опасно. Много е важно така с течение на времето, практикувайки в процеса на Кришна съзнание, да си дадем така реална сметка къде се намираме, какви са ни възможностите, каква ни е природата, какви са ни наклонностите и да ги ангажираме в Кришна съзнание, а не изкуствено да се правим на такива, каквито не сме. И между другото, това е начинът, по който всеки един от нас преди Кришна съзнание, а може би и сега, възприемат нещата. Аз като видях Нарада Муни Прабу на детската Рата Ятра в София, единственият човек, който се присъедини от детска Рата Ятра в историята, съм аз. И на някой, че съм актьор, и те веднага така ли, нали, този човек е актьор. И аз му казвам, човек, нали, тогава така не е Прабу, човек. Кажи ми, имаме ли някакъв шанс, нали, актьори сме, пък с духовен живот. И той ми каза точно това. Нищо не променя положението си. Той почни да правиш нещата за Бога, каза той. И не, даже беше още по-яко. Както ще прочетеш в тази книга, нали, науката за себепознанието, нищо не променя. И аз запомних това, почна да чета книгата. И обаче не постъпих така. Интересно беше, че нали, запознах се с бхактите и почнах живот в лагери в Ахелой, в храма. Тоест аз не последвах природата си, а се изрязах здраво. Значи, целите лета в Ахелой и понеделник, сряда и петък, сутрините имахме сутрешни програми на Кюри. Това беше програма съвсем сериозно. Нали, трипове всяка сутрин, леден душ, нали, цялата мантра до там преди изгръв слънце или там поне 12 кръга. И понеделник, сряда и петък, сутрешна програма на Кюри. Студ, такова, нали, първия трамвай от нас на там, такова. Вторник съм на бхакта програма, така целогодишна бхакта програма. Постоянно имаме какво да си учим. Четвъртък водим бхакти в рикша. Петък, освен сутрешната програма на Кюри, има вечера на Кюри. Събота е програмата в храма. Събота вечерта спа в храма. И в неделя, нали, ставам в храма и съм си в храма и се прибирам неделя вечерта и всичко това почва от понеделник. Това беше ставената. И нали, много такова, много сериозен. Всички тези неща си ги правих, но без да разбирам така винаги след бхактите. Не, това е много хубаво, човек се заради в началото. Изкарах така година и половина и ми звънят от театъра в Търново. Аз някога съм отишъл там на конкурс, забрал съм за което и казват, избран сте така и така, елате в театъра. И телефонът, като ми звънна, бях в храма. И питах Ишвара Чандра Прабу и той вика, върви. И против всички разбирания мои до тогава, сам в една гримьорна, трудно си така, нали, пресадам който искам, си набавям и такова, как си готвят, много дълга тема, история. Постоянно много има колеги, нали, мантрувам, но тихо, аз обичах така на по-висок глас. Сам съм в тази ситуация, нали, чувам се с бхактите и страхотен вкус. Уникален нектар от Кришна съзнание, сам самичък, защото репетирам и това са мои реализации, които директно ви ги споделям. Някакво да си такова. Само за това, че и имаше едно представление Хъшове и като свършваше представление, те всички са умрели така.
на амбразурата и един лъч такъв, един прожектор, това беше финала и аз гледам към осветителната кабина и това е този лъч светлина, нали, който като по филмите. Накрая на тунела аз го виждах на всяко представление и викам, така, нали, за тебе, Кришна. Предлагам представлението, предлагам процеса, предлагам аплодисментите, всичко. И всъщност без, как да кажа, процесът той не може да те излъже, когато си на прав път. По всичко си личи, че така, че нещата се случват. Имал съм случаи, той е, нали, примерно цял сезон съм изкарал в хотела, нали, с хотелска анимация и вече освобождавам стаята, обаче преди да си разчисти ултара, последния ден, последния час. И такъв, той като почти на шега, аз не съм в такова Кришна знание, разбирате ли? Обаче, нали, заставам пред ултара и казвам, Кришна, предлагам целия сезон. И нещо става, все като предлагаме прасадам, като правим киртан, т.е. ти разбираш, че от самите, нали, така, от духовните изживявания си направ път. Разбираш, че това не е грешка. Защото, слава Богу, ние не сме някакви само на теория гяни и нищо не потвърждава нашия процес. Защото така трябва, нали, през цялото време го следваме, защото така. Така, не знам кой може да издържи 10, 15, 20 години, нали, без нищо да усетил и само да, нали, значи нещо не как трябва. И това е, защо ви го разказвам това? Ние трябва да разберем и да открием нашата собствена природа. И то честно. Честно спрямо нас, спрямо себе си така един... защото, нали, колкото и да ума, той винаги иска да е най. И може да ни вкара в капана на това да сме, нали, да аз да съм най-падналия, аз да съм най-ненапредналия, аз да съм най-такъв, аз да съм най-нетакъв, т.е. или аз да съм най-изрязания, аз да съм с най-сериозно садана, всички ще знаят какво правя, какво такова. Т.е. да използваме обществото на Кришна съзнание, да се изявим колко сме колко сме напреднали и така нататък. Майя, тя може да ни вкара в този капан. И това е страшно бреме. Нали? Като си дадем сметка къде се съмираме, така един товар ти пада пъщите и спрямо своята природа, спрямо своята скорост и така желания, възможности дори. Тоест ние животи наред сме казали, Кришна, дай ми това, искам, не знам, това умение, този глас, това, и ти си, извинявай, че и ти си станал Вирго, нали? И в един момент попадаш на Кришна съзнание и казваш, знаеш какво, Кришна, всъщност не. Извинявай, ама не. Аз ги исках тези неща, ама сега не ги искам, не ме занимай, това беше грешка, отивам в гората и няма да ги ползвам тези неща. Значи, те даже не са твои на следващото ниво. Те са на Кришна, той ти ги е дал и да се научи да ги използваш за него. Тоест, всеки е добър в нещо, талантлив в нещо, с което може да служи на Кришна. Християните казват, ние заедно ще замесим хляба. Тоест, всеки в своето си умение, своето си качество. И как става това? Нали, интересният момент. Разбира се, личността, която има късмета, шанса да има духовен учител и той да го наставлява, това е супер. Но, за съжаление, това не винаги е така. Не винаги можем постоянно да се обръщаме духовен служител за всеки един въпрос или пък може да нямаме и така и така. И сега това, което аз съм разбрал нали, от текстовете с времето, е, че даже със сигурност има и повече начини, може и вие да кажете. Но единият е как да разбереш какво обичаш да правиш, каква е твоята природа.
Нали, говорим за, нали, ако трябва да ги изброим. Нали, Вайшия, на Шудра, Вайшия, Кшатрия и Брамана. Как да разберем коя природа, нали, преобладава? Ние, разбира се, трябва да знаем, да изучим, да изчетем коя дейност в коя такова е, в коя гуна, но ако би се занимавал с това нещо, ако не ти плащат за него, т.е. примерно, ти с радост би била детска учителка. И дори да не ти даваха пари за това, ти пак би продължил да го правиш. Значи, какво е това? Ти си брамана, който иска да предава това знание, щастлив е, нали, и така нататък, и така нататък. Тоест не го правиш, дори и при шудрите може да бъде така. Защото шудрата, защото има много такива личности, аз виждам, не говоря за тук, с шудра менталитет. Той от всякъде шудра, но той ще ти служи, за да ти вземе парите. А не, че ще ти служи, защото обича да служи, за да те удовлетвори. Тоест да изпълни. Нали. Тоест, но ако имаш това нали, настроение да служиш, ако това ти е природата, научи се как да служиш нали, на бактите, на храма и така нататък. Значи това е един начин. Записайте се какво бихте правили. Нали, в живота може и да нямаме този шанс, но пък поне в обществото на Кришна съзнание, като служим заедно, или поне да си знаем в кое ще сме силни, т.е. повече да четем ли, повече да практични дейности да извършваме, ние трябва да си знаем, нали, каква ни е природата. Запитайте се и си отговорете на този въпрос. И така постепенно в 95% от случаите процесът е постепен. Сега ако има някои велики души, които са дошли да ни водят, нали, слава на вас, но в повечето случаите процесът е постепен. Нашата природа е такава и издигаме съзнанието си благодарение на тези си качества. А другото, на което попаднах, и то е много интересно, даже може да им помогне, защото аз не можах много да се сетя, но има 4 групи хора, които се обръщат към Кришна, нали така? Кои сте? Значи те са нещастните, тези, които искат пари и тези, които искат знание. И още едни, за тях не се сетих. Любопитните не са ли към знание? Добре, любопитните. Ами добре, не знам как точно се падат. Нека да се опитаме и проследим, но идеята е следната. Нещастните, които сме били, нещастните, които сме били и аз в тях и сме търсили Кришна, това сме шудрите. Тоест ние сме страдали и сме искали това страдание да приключи. Нали? Тези, които искат пари, кои са те? Нали? Те са вайшите. И вече сега не съм сигурен, но нали, кшатрите са тези, които искат да управляват, любопитните да речем, любопитни как да управляват. И тези, които търсят абсолютно истина, това са браманите. Тоест, нали, аз да речем съм бил някакъв микс между любопитство и страдание. Реално, наистина е така. И защото нали, за да успееш да... Нали, ние не отиваме в гората, за да успееш да живееш живота си така, че да изпълниш желанията си и да служиш на Кришна. Нали, така тези неща могат да вървят ръка за ръка и това се случва нали, постепенно. Но, примерно, ако без практиката на Кришна съзнание, нали, принципите, четенето, общуването, мантруването, аз мисля, че нали, като изключи нали, Вамши, аз не знам колко процента нали, от актьорите в България, но може би е над 80-90, те нали, всички пият и имат нали, всякакви други такива. Всичко останало. Целият пакет от принципи нали, си вървят.
Нали, тоест, не е проблем, не е фатално, не е страшно. Тоест, ти можеш да си използваш качествата, осъзнавайки ясно къде се намираш и така да отдаваш служене на Кришна от тази платформа. И разбира се, е много добре да си имаш старши предани отдани, хора, на които можеш да се довериш, в най-добрия случай, нали, духовен учител, за да може нали, шастра, свещените писания, някакви леки такива реализации с параматма, ако се случват, това всичко да го потвърждава, нали, духовният ти учител, че е така. И така, постепенно, маратонско бягане, не да искаш да... Защото той така ума иска да постигне някаква... Не е плодоносна дейност, за съжаление. Нали, ние сме си свикнали да свършим тази работа и после вече ще се изтракаме с пръсти и така. Но всъщност то е, нали, тези предани отдани, които напредват, отдавайки служене, те искат да отдават все повече и все повече служене. А то не е това служене, което добре, айде, стига толкова, приключих с вас, сега вече ще се наслаждавам, нали, защото така, вече съм напред. То е и средството, и крайната цел, както се казва. И така просто в един момент и ума, и тялото казват, че се осъняват, че се ободряват и ти даже реално имаш силите да го правиш, пък колко по, нали, нектарно ще, ако си правиш това, което обичаш на момента, в който. Разбира се, когато отречението дойде, нали, примерно бахти ти кажат, нали, моли да измиеш пода. Не, че трябва да се допуска тази грешка в обществото, но ако се наложи. И сега ние няма да кажем, чак сега съм брама, нали, моля ти се. Когато дойдат някакви отречения, ние сме склонни да ги приемем в живота. Нали. Но не е така, че си ги търсим. Не сме такива, които сега ще ходим, понеже е зима, ще ходим на ледената вода, на сняг и така нататък, а лято ще палим огън, защото е горещо. Ние не си ги търсим тези отречения в този смисъл. Самия такова процес нали, вече в 25-та година в Кали-юга си е достатъчно отречение и така човек трябва да... как да кажа? Както каза и Прабхупад, с ентусиазъм да продължава напред, а не да се натовари. Нещо, което не е за него. Имахме една история. Сме в Бхактиведанта Менър и разглавяме там разни декори от Джанмаштами. И там като, не знам как я река, за основа се ползваха едни елементи. И те, примерно, тежички са, ама ние само 4 човека по един елемент. Така. И аз искам пробаря, моля се, дай да ги вдигаме, да ги носим по два. Не по-бързо свършим. И той каза, не. Вика, това трябва да може да го правим поне още 40 години. Не тук да се сестиш, да се повредиш и утре после да кажеш цяла седмица не мога. Нали? Така че, нали, да не се... Такова. Не се изпържваме. Но това е много интересно, защото всеки си знае и капацитета, и възможностите. Този баланс, той си е, нали, ако честно погледнем, си знаем докъде можем, докъде не. Нито трябва да се скатаваме на 100 предтекст, нали, за пред себе си, пред другите, нито пък трябва и да караме повече от възможности. Една кола, ако я караш повече от възможности, примерно тя, ако има живот 30 години, ти ако я караш здраво, ще я караш 10-15, тя ще приключи. Това е за което се сещам. Ще се радвам, ако има някакви въпроси, дискусия, коментари, препоръки.
възражение. Възражението С допълнение. Добре. И то е по отношение на предназначението и на работата на всеки човек. Аз ще говоря за себе си. Кое е това, което е моето нещо? Кое е моята работа? Тази, за която съм готова аз да плащам, само и само да имам възможност да я работя. По този начин се разбира кое е моето нещо, моето служение. Добре. Това е тази следващото ниво. Ти да плащаш, добре. Това е... Когато много хора се чудят какво да правят. Това е. Щом нещо за нещо съм готова да плащам, значи това е моето нещо. Толкова много го искам, че и за такова нещо то се пуска и голяма енергия, голям ентусиазъм. Доста човек изпада в едно състояние, вау. Едно време, сега не знам това дали ще ме разбира. Това е нормалното състояние на човека и да бъде в ентусиазъм, еуфория и блаженство. Да има Всичко останало е... мотивираща енергия, сподвижваща такава. Да, да. Защото мен малко като крайност не прозвуча. Това е най-естественото състояние. Всичко останало е... Имаше... Амбиция. Не. Амбицията тя е свързана с егото. Това е желание на душата. То е като Дайте ли летеш. в това служение, ако забравим материалното благополучие или се отречем от него, как ще съществуваме? Не става така. Не бива да се забравя. Моля да споделя аз една реализация по тема. Да, тъкво любопитно да, какво сте разбрали? Едно място, Петър Дънов много хубаво казва, обикновеното съзнание е сбор от всички мътни реки на света. И аз си го вървам това, че никой от нас не е обикновен. Всички ние сме създадени да бъдем... Имаме тази божествена есенция в нас. Просто трябва да се разгърнем и там влизаме в това постоянно настроение на екстаз, на въодушевление, на всички тези... Природата на душата, значи всички сте прави. Природата на душата е вечност, съзнание и блаженство. Тя е винаги трансцендентална и е екстатична при всички положения. Това е вярно и също е вярно, че ние трябва да поддържаме, но тази душа в момента се намира в тяло и ум с конкретен капацитет. Тоест, точно тези конкретни възможности. Природата, която е придобила трите гуни. И няма как, нищо няма да постигне, ако я потиска. Идеята е да я разгърне в Кришна съзнание. И ти като каза за това за заплащането, сетих нещо. Сега не знам как ще го приемете, ама Щано Прабhu беше казал, нали, идват нови хора, сериозни се посещават такова и като той как разпознава, че някой вече наистина е разбрал за какво става въпрос, каза, като почне да дава дарения. Вече, дали, Лакшми. Като даде Лакшми, значи явно вече нещо е разбрал. Защото иначе, нали, отиваш, какво топличко е, има киртан, има прасада, баксите са весели, нали, заповядай, такова. Нали, така човек може да идва много дълго време и супер, нали, такова. Нали, това са негови думи. Но вече като значи нещо е разбрал, що ме склонен вече да дава и дарения. Тоест той вече е стигнал до реализация, че е време да започва нещо и той да дава, не само да взима, нали, от тези срещи. От тези. Има ли катализатор? Какъв е катализатора за това? Защото човек може да влезе в отклонение. Дали в едната или в другата. Кой е катализатора, за да разберем на къде сме? Значи, със сигурност, ако имаш проблеми, да речем, решил си, че трябва да спиш по 5-6 часа на денонощие и се опитваш да следваш тези стандарти. И ако през останалата част от денонощието тялото ти боледува и умът ти е разстроен, значи нещо не е както трябва. Тоест, това е целта, това е най-високия стандарт, но ти в момента нямаш капацитета да го направиш. Това е единия. Тоест,
тялото и ума, те за това го правят това. Затова да, тези грешки, тези дефекти, за да ти кажат не. Не дей, моля те, не е това начин. Нали? А другия е, пак казвам, да се консултираме, или какво се казва там, да се доверим на някой, който отстрани може да ни посъветва. Аз съм го виждал това нещо. Нали, примерно, човека е някъде, защото вече имам опита. Човека е някъде, отдава служене, което никой не го кара, никой не го така, но той се фърли в това настроение. Влезнаме. И аз му казвам, Прабу, нали, почини си, аз ще го свърша това. Ето, нали, давай по-леко. Такова. И той казва, не. И той наистина, така на духовно пътно, той е в екстаз, той е в нектар. Обаче виждаш, нали, така, тялото, сенките вече, тук, нали, той именно с зениците. Така ума блуждае. И той казва, не. И аз опитвам съм му, той казва, не. И след 4-5 дена седмица, то вече, да, това, което аз съм го видял, че предстои, нали, той не реши да не ме послуша, защото всичко може да е. В началото ти си мислиш, че си по-напреднал от старшите и сега той ти казва някакви неща, понеже той е в Мая и иска сега, аз съм много напреднал, и сега иска той да ме дръпне на неговото ниво. А аз мога да издържа и, нали, издържам и такова. Сега ще им покажа как се прави. Не, сега, така е. И затова, нали, дори в този смисъл, как да ти кажа, човек трябва да си избере авторитет. Какво значи това трябва да избере авторитет? Той трябва да си избере авторитет, защото Кришна така го е измислил. Може да ни хареса или не, но Кришна го е измислил с това, че той дава милостта си чрез свой представител, свой духовен, свой авторитет. Но пък проблема е, че ти трябва и да си го харесаш, ти трябва да го избереш този авторитет. То не е ще си имам авторитет, защото така трябва и аз не го харесвам, но той понеже е по-старши и кажи сега какво да правя. Не е изкуствено, нали, от друга страна. Да, разбира се, ти трябва да те вдъхновява този човек. Трябва всичко, което така един път Чандра Канти разказваше, трябва всичко, което той прави да е вау. Нали? Така да се каже. Да. А иначе пък, как казва, нали, разбира се, не говорим за някакви такива развей прах хора, но един от основните критерии, понеже говорихме за веселост, наистина за човек дали е на духовна платформа, е дали е весел. Или дори да не е весел, дали е благ, дали е ведър. Айде, да изпълня това. Ведър, да. Дали е ведър. Дали е мой леко така. Защото той разбира, така все по-близо е до своята същност, до своята идентичност, във връзка с Бога и той разбира, че реално няма за какво да в тези гуните на искам това, нали, пък то не идва и т.е. нали, страст и невежество колкото повече и толкова повече ние за това си страдаме, защото сме си в тези гуни. Но ако, нали, разбира се, и практикува и виждаш, че нещата му се получават, той естествено се чувства добре, нали? Трябва да се опитваме да търсим това общо. Нали? При всичко положение. Харибо. Прекрасната тема за стандартите и това къде се намираме. Нали дойде една идея като аналогия за това нещо, нали, да не се прескачаме стандарта. Как има такъв термин в фитнес средите ego lifting. В фитнеса и да дигаш програми, които ти реално не можеш да дигаш, но понеже хората са там и гледат. Да. И ти запънеш там нали, цвъркила. И ми е интересно, по принцип в духовния аспект, по същия начин, ние това го правим сякаш всички. И има ли възможност, когато започваш да подемаш някакъв духовен процес, да минеш, може би ти не можеш да не минеш през него, да минеш възможно най-леко през този период, където имаш огромен потенциал да надскочи възможностите
Аз спомням един такъв практичен пример за мен, когато горе те се появиха при нас. И аз бях супер вдъхновен и въпреки, че бахте ми казаха, не си дай твърде много прешър, не дей много. Аз искам, няма проблем, ще ставам в 4 часа всяка сутрин, ще ги служа, ще ги преобличам, ще ги къпя. Обаче аз почнах да го правя това нещо и, нали, както си каза, в началото ти усещаш въодушевен и вдъхновен. Обаче в един момент ти някакси не можеш да поемеш този товар, тези килограми, като се спърваш просто. Да. И това, което става, че ти много лесно можеш всъщност да се отдръпнеш много по-бързо от Да. това, към което се стремиш, колкото си мислиш. Как да го направим това нещо, как да не бъдем крайни със себе си и не знам, просто аз не виждам как, поне аз лично не съм виждал човек, който като започва да се занимава с нещо, каквото и да е по принцип, да не се прескача на Да. Може би са нужни така доста реализации за живота, но аз само за това, което ти кажеш, то е много интересно. И то в нашия случай с практиката е малко по-различно. Тоест, когато започваш кръж съзнание, бхактите казват, че то е началният старт, то е най-силният нектар, то вкус, който е в началото, ти не си реално на тази платформа, с твоя духовен напредък, но Кришна отвърта кранчето и ти пуска малко нектар, за да видиш какво предстои, какво е на напредналите етапи и какво ще бъде там нон-стоп. И то даже това е само началото. Оттам нататък вече се изграждат вкуса и взаимоотношения с Кришна. За да го усетиш. За да го видиш, за да го усетиш, и за да го запомниш и да си кажеш, вау, нали? Да. Искам го това. Да запазиш, нали, тези спомени, тези моменти в сърцето си и после това минава обаче и той реално ти показва къде ти се намираш. Особено ако то това става, за съжаление, защото ние сме нови. Тези, които са след нас, нали, не говорим за най-напредналите, така някакви, които ги срещаме по-често, те не са толкова ентусиазирани като нас и не могат да извършат толкова служение, защото вече малко са усетили къде реално се намират. И какво става с нас? Ние се възгордяваме. Аз съм по-напреднал от старшите. Аз тук съм ходя 2 метра на земята, тако, летя. И тако скачам до тавана. Значи аз съм по-напреднал. И Кришна само като ви това така ли? Да! През кръста вземи. Не стига, че ти си никой. Ти си никой. Какъв си по-напред ти до вчера? Нали, какви неща си правил? Но той ти пуска малко нектар, за да те вдъхнови. Нали? Абсолютен бонус такова. Не по никакви заслуги. И това е което, нали, със сигурност най-не обича. Но, наистина, малцина са тези късметли, които от философията, от бхактите са разбрали и той само седи и се моли и такова не се възгорди и разбира, че е по милост. Ако успееш да преминеш през това, разбирайки, че е по милост, ти после пак ще се върнеш на нормалното, но ще се задържиш. Няма да се изпършиш толкова. И сега вече, знаейки така, след доста, нали, такива бърнаути, или няколко, или може би не, но разбирайки къде се намираш, и си знаеш сега, примерно, толкова мога, пък някой път ще организираме ретрит, друг път ще отидем до Индия, такова, но вече ти така разбираш за какво става въпрос и планираш, защото в начало всичко е такова, вятърът е вее на бял кон.
са ми звънели за някакви реклами и то преди доста време. Примерно за 1000 лева снимащия ден. И аз викам, не, аз съм там в едно село с бахтите до Силистра. Правим лагер, строим къщи. И не че съжалявам. Но въпросът е, че защо може да се отиде да се заснеме тази реклама, половината пари се ползват за нещо, пък други, в смисъл за къща. Примерно, за къща. Обаче ти викаш, не, как това е Мая. Аз вече тук аз съм чист пренодаден, вие ще ме такова. Ще се опитва тук да се вържа на Мая на капаните. Няма как да се стане. Да. Другото, което си мислих аз, въпросът е, че може би е хубаво да се допитваме до личности, които ни познават. Да. Защото ако ние тръгнем на спекулация, нали, или се допитваме до хора, които не ни познават, или до хора, които нямат реална реализация по някакъв въпрос, те първо могат да ни подведат. Защото много лесно да кажеш на теория, да, трябва да ставаш 4 сутринта, трябва да се къпеш с студена вода, да правиш обожание на мъртвите, да мантруваш до 7 часа и така нататък. Обаче първо личност, която не е установена в тази дейност, тя няма да се докосне сърцето. И Да. Това не е важно. Ще даде съвет, който не е за твоето ниво или за твоя стандарт на съзнание. И това е много важно да се допитваме за точните хора. Тук в другия момент, кои са точните хора? Как да ги намерим? Има и тук какво да напише. 52 качества. Не, аз го казах преди това, ами точните. Да. О, тук не. Тук ти малко ми се струва, че те е страх от това. От смъртта. Примерно. Не си безстрашен. Къде е бая качеството ти? Няма, не. Трябва ми някакво. 53, много слаб авторитет. Не трябва да е изкуствено. Нали, трябва да ни вдъхновяват наистина. Сега има едно нещо, което казват учениците на Прабхупад, между другото, казват, че в момента ние имаме много повече контакт до Прабхупад, отколкото те. Тогава не са били готови толкова от книгите, тогава не са били толкова, записите ги е нямало, лекциите. И те са го виждали 1-2 пъти в годината. Така че винаги може да се опитаме, имаме Шрила Прабхупад до нас, да ползваме така неговите коментари, неговите реализации. Със сигурност. И отделно е хубаво да си намерим реална, нали, за нашето ниво, жива личност, с която да се срещаме, да ни вдъхновява. Но то е като, как да ти кажа, то в един момент трябва да стане естествено. Дори в духовния свят е така. Тоест, след това само го казвам на теория как е, няма как да знаем, но, примерно, ако някой, примерно, дане в настроението на пастирче, нали? И това настроение естествено е едно. Ти усещаш, нали, кой е в твоето настроение и от него се вдъхновяваш. Ти няма да се вдъхновиш от някой, който е в настроението на майчинската такова, между другото. Както аз, как да ти кажа, нали, обичам да слушам лекции, такова интересно ми е, но те не ме вдъхновяват толкова, колкото киртана, да речем. Нали, тоест, значи трябва някой, който прави здрави киртани. Нали. Или пък може и двете. Има, ето, прямо Враджа Кришна Прабу. Запалете колата и отидете, най-те ще се зарадва супер много. Ако се отиде до Сливен и така нататък. Ето, нали, примерно. Ето, конкретно за нас той е идеален. Музикант, артист, киртани, лекции. И така.
Има и тук. Прави на живо, не знам къде знаем. Защото аз се включвам на живо, тъй като може потом да следят. Всяка неделя. Прави, да, прави. Има лайф и може да... Колко ще обичайно? Ще проверя и ще изпиша. Те може би да се засичат, ама то после не, после може да се гледа в това. Може после да се гледа от Той си качва в това. Защото някой да знае. Значи, попаднах там на една лекция и... Не, в кого говориш това е? Както и да е бъм това е. Дори една от основните причини да извършваме първото оскърбление към святото име е да не се срещаме с преноданите. Бакти Вигяна Госвами на една лекция го говореше това, онлайн я гледах. И той каза, да, обаче не винаги имаме тази възможност да се среща. Това, което за това ти го сказал. Нали, първото оскърбление е да злословим срещу преноданите, които са постили целия си живот. Да. Не, мисля, че първото. Добре, може да загреша, но за това оскърбление става въпрос. И за да се избегне това оскърбление, е като се срещаме с преноданите. За да може, виждайки ги тях, те ни вдъхновяват и да разбираме, че наистина има едни хора, много по-различни от другите. Защото ние почваме да си мислим, че това е живота, това е света. Айде се, глупости, знаем си за какво става въпрос. Всички сме в кюпа. Един вид. Почваме да си мислим заради това общуване. И дори да не можем да се виждаме с бактите, желанието да се виждаме с бактите неутрализира това оскърбление. Тоест, дори да няма, нали, да не знаем или как, или такова, самото желание това да се случва, нали, то също така работи. И то даже в един момент даже ще се случва. Ето и тук, нали, дойдоха миналата седмица, това си Панда Прабу с Пурушачата. Това си е голям нектар. Някой тук има желание. За Варна, да. Вие всичките, те не, че няма да дойдат, те знаят, че имате желание. Джай. Много се радваме. Благодарим за общуването. Нещо още има. Шила Прабхупада ки джай! Бага да ги така.